Пуста, бе! Матко, някак ти... Дай три хаоса е тука горе, виж го. Къде? В лево, горе. Е, тука, бе! Ай, тука. А, да, айде. Къстият. Ами... Зелен? Не, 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 не. Жълт? Жълт. Само някой да ни сталко, защото обичат да ни сталкват. Я... Какво? Влез с пърпъл. Как? Бързо, бързо, бързо. Ай, още някой? Кой? Що сме само трима? А, четирима? Трима сме, сега ще ги бим. Сега ще ги бим, съм сигурен. Защото пешо с нас? Пешо с нас. Той е слаб, бе. Е, ама той е талисман. Може да... Да. Здравей, Денко. Аккорд. Взимай сет и идвай след мене. Да, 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 да. Събирам сега в момента и седвам. Ама трябва примерно те двамата да пазят тук и да обградят яйцето или делам, защото ще много лесно пазят, можем нали, да умрем. Нали гледат стрима? Идвам! Идва! Идва! Къде си, бе? Шут! Паднах. Горе съм, горе. Ти ме пази долу, седи долу. Съвим са свят тук. А! Ти ли... Да, аз. Идва някакъв след мене. Аз съм, мисля, че. Не, някакъв друг. Пърпъл. Пърпъл като цвят или пърпъл като име? Като име? Не знам. А, някой се би! Идвам! Би го! Умери ме, марша! Идват някакви други. Долу, долу, долу. Дай да вземни тук колкото можем. Ела, ела, долу, долу. Ела, аз взем. Окей, отивай към базата, защото тук има, колко знам, по-високи генератори, по-високи левели. Добре де, ама аз как да отида сам, ще му убият? Няма, няма. Тичкай там, тичкай. Астерик съм. Ко стана, аз се умотах тук, е. Ето, видяха на човек. Само бегай към базата. Айде, те всички ме таковат. Убиха ме, човек. То никой не ми помага. Я страшно. Я умреш. Аз вярвам в тебе. Умрях, умрях вече. Абе, тук нямаш ли по-високи левели генератори, бе? Или аз се бъркам? А, ето го, трети лево. Оф! Абе, ние сме пърпъл, бе! Да. О, боже! Умрях, мамка му! Имах 20 и няколко диаманта. Шет, не го ли убих, бе? А, убих го. Лако му дупе. Кръсене.
Кой горе? Кой да е горе? Не знам, пеше падна отгоре. А, слагало от кога. What? Айде, убиха ни. Що бе? Еми чупиха ни яйцето. Не бе, той е ебал. Оф. Не сме пърпал. Все още сме наред. Кой ме бие? Никой. Някой ме бие. Как бе? Наред си. Е, сега тия ми ги правим. Мамиците, те ще ми чакай ме, чакай ме, аз задоя с теб. Чакам. Трябва да вземем диаманти, задължително. Ай. Давай. Чакай, много бързо хукна, бе. По-бързо кукна, къде отиде? Гърз. Ох, човек, много мръсно става, когато е Дартона чува от стрима, че идваме и веднага ме чака. Аз общо взето не трябва да говоря. Да. Так, то да ти кажа си е така, смисъл, има хора, които много стокват. Като определено не е яко, но. Добре, това тука. О, а така пешо. Мачкайки. Къде си ти сега? Аз съм най-горе. Идвам. Ах, пак говоря. Кой идва, бе? Щях да умра. Щях да умра. На яйцето е. А, някой базата ни. Шет. Еми, гледаме да не умираме. Желателно е да не мрем. Мен не са го щупили? Еми не знам. Не, не още не. Странно как е на яйцето, не го е щупил. Има някой с айрън и дълъл мед, човек. Сега ще ме гони. А имаш обсидиан. Еми аз ще се пробвам да се върна, ама най-вероятно ще е рипо тога, да. Ето, щупене. Гледаме да не мрем само. Е, гонят ме, как няма да умре. О, виж, ме стресна. Ще умре, ме, човек. А, стой в базата и гледай, не умреш, сега идвам. Ето. Това съм материал. Само стои жив и здрав там. Идвам. 32 диаманта. Факт, то ще ме бутна сега. Не. Шит. Горе ли си? Не, гонат ме. Къде? Това ти ли си? О, бягай насам, бягай насам. Идвай тук към нашата база. Не мога. Сега ще активирам тук диаманти ния. Еде ми тако. Жив ли си? Да.
Ама можеш ли да дойдеш към базата или не? Не. Това сега ще се пробвам да помогна по някакъв начин. Дъма е активирано на 30. Благодаря. Те, да, фармите. Мите, кажи на Венето, че на Sims 4, като махне тотема, духа ще изчезне. Е, аз съм го направил и даже, доколко знаме, качен клипа. Не знам. Само червения остана, които не са ми чупени яйцата. Ще им щупим яйцата на тях. Червени са много злобни. Ние сме четирима, между другото. Да, можем да го направим. Само да не мрем. Аз това ти казвам, ако можеш да върнеш базата, имаме такова не. Да се гирнем тук и ги правим. Ще говорим с кодови имена. Русия съм. Фак! Какво? Някой ма пи! Айде! Фак не! Е като беге. Защо не го видях? Е, нали си базата? Къде са нашите? Ами единия беше горе. Беше, не го знам къде. И той е в базата. То сега го би, може би той ще умре. Не казвай в стрима много работи, къде се намираме и такива, защото... Стокват. И екито дето те уби, той в момента гледа стрима. Най-вероятно, да. Чете ли ти къде си? Колко сме? Трима сме, добре. Имаме някакви шансове. Ще гледаме в една точка. Така, време е да отговаряме на стрима, ако имате някакви въпроси. Пеше умря. Айде, червените май... Ами той е Денко, не го знам колко играе. Той Дартон, колкото да ги убива, няма смисъл. Митко, лека, че утре трябва да станам 10, лека и мек, лека. И аз най-вероятно след това може би още една ще направим и аз спирам стрима. На коя версия сървъра? 1.9, 1.10. За ден 69 ще има ли нещо специално? Да. Много ни бият от стрима хората. Да, така е.
Така. Екипирахме се малко. Давай, Мите, твоя ред е да кереш. А, малко трудно. Те червените не им са чупени яйцата. О, яйцата. Да. Не знам, освен Екито и Дарто, най-вероятно гледат стрима. Да се атакуваме, да се екипираме и да им скочим. Аз друг вариант не виждам. Мите, утре ще може линк към Дискорд? Да, ще може. Айде, и Дарто не умря, остана само Екито. Край. Умрех по най-жалкия начин. Събирам сега момента за лък, за тези, които се чуят. Митко Бобата, тиминг, бан фор тиминг. Да бе. Нищо няма да правят. Стига да не са тимните, да сте един до друг и да решите. Няма ръщите. Такова нещо, мани го, човек. Те идиотите много. То, пълно ти казвам с хакера тук, те за тиминг ще тръгват да пълнат. Стига, толкова сме се апгрейдвали да... Еми сега ще взимам стрели и ще пробвам да видим какво ще стане. Те най-вероятно вече са апгрейднати на макс. Скъсай ги! Човек, активирах тук дъма при зелените на втори лево. Голд на трети лево. Да? Да? Айде, първата жертва. Да? Да. Вот. Да.
Чух някой лъч. Някой е при мене. Малката бомба. У! Какво стана, бе? Как ще я да падна? Нали казах горе, демото е активирано на трети лево? При нас ли? Да. Да. Колко беше за кирк? 12 нещо такова. Къде са тия, бе, червените? Чек, сам ще е трудно. Сам ще е доста трудно. Определено. И то, чупих им яйцето ми в другото. Венци, ти мисли да ми помага, човек нищо да прави. Ти излезе ли въобще? Не, още съм вътре, ма. Що не ми каза, чупих ми яйцето, имам някакви шансове срещу трима. Горе. Айде, един я го килнах. Ай, сега ще ти казвам. Ами един е в базата на сините, другия е някъде на дървото, най-горе. Ама... Центъра. А не, не е центъра. И той е в базата на сините. Грешка. Окей. И това е. Имам някакви шанси да изкъря играта. Ма къде се точва?
Горе, диаманта. Единия слеза. Не те виждат. Единия слеза. О, как ще го събориш? Ако го събориш, там го запутя. Айде, един не умря. What? Не, човек. Събори го там, събори го там. Просто го оцелиш. Давай сега, сега момента. Би го. Ръшкай го, че той е източен се пак, дете паднал. Айде, джи-джи! Видяхте ли какво стана? Човек. Аз за това винаги взимам лък, човек. Аз съм просто с лъка по-добър, отколко с меча.